Здравейте, приятели! Днес ще си поговорим малко за силата на рода. Какво означава силата на рода? Тя е колосален енергиен ресурс, който се акумулира от всички поколения наши предци. Всеки следващ потомък или я усилва, или я разпилява. Тя е с нас от момента на раждането ни и ни помага, давайки ни сили, давайки ни подкрепа през всички трудности, през които вървим, през нашето развитие и през целия ни житейски път. Всяко дете се ражда в определен род с конкретна цел. Той идва с определена мисия в този род и ако върви правилно по пътя си, ако я следва, то родът се въздига и силата се усилва. Родът става все по-мощен. И съответно неговите потомци го усещат като помощ и като подкрепа. Ако обаче стъпи в страни, върви в страни и не се съобразява с целите, с които е дошъл в този род, разпилява тази сила и я омаломощава. Това неминуемо се проявява в проблеми, в здравословен, емоционален аспект или дори в финансов. Кои са признаците, че един род боледува? На първо място това е, че започва да се раждат все по-малко деца или въобще спират да се раждат. Тези, които се родят, са болнави и слабички. Появата на все повече хронични заболявания, които се повтарят в рода, било онкологични или сърдечно-съдови заболявания, те вървят като симптоматика в рода и се наблюдават в няколко поколения. Наличието на все по-кратък живот в неговите членове. Наличието на лоши взаимоотношения между родители, между деца и родители. Липсата на взаимоуважение и това, че все по-често хората си пожелават зло. Наличието на нещастливи и нечитави бракове. Наличието на много разводи и една тенденция, която се наблюдава все по-често, това е все повече и повече несемейни хора, които не се възпроизвеждат и не дават наследници на рода. Наличието на зависимости също е един от симптомите, че този род е умаломощен, че неговата сила е изтощена. Каква е задачата на един род? Всъщност неговата основна цел, основната му задача е той да се развива, да се разширява, да се развива и да оцелее. И това става чрез нас, неговите потомци, неговите наследници. Ние трябва да осъзнаем, възможно най-рано, че всъщност той има определени изисквания към нас. И те са ние да живеем осъзнато, да спазваме правилата и да живеем осъзнавайки грешките си, проживявайки по различен начин трудните ситуации от нашите предци. Така по този начин ние променяме и разширяваме рода си. Така по този начин ние усилваме силата му и това се усеща не само от нас самите, но от нашите деца и от нашите внуци.